Уважаеми зрители и приятели на предаването Диван, макар и да не е свойствено за заглавието на нашето предаване да говорим за спорт, тъй като спорта е нещо, което ни дига от дивана и ни мотивира да бъдем активни в ежедневието си, избрахме да си говорим за спорт и за една кауза, която е вече на малко повече от 15 години и засяга много характерни общности на България, хората, които непрофесионално много ангажирано се занимават с спорт. Имам удоволствие поканата ми да прие човек, който познавам от много години и човек, за който винаги съм се възхищавал първо за ентусиазма, второ за постоянството и не на последно място заради постигнатите резултати. Йоана Дочевска, която е председател на Асоциацията за развитие на българския спорт. Благодаря ти, че прие. Благодаря и аз за поканата. Радвам се. Наистина се познаваме от прекалено много години. Когато бяхме млади. Да, все още сме млади по дух. Тогава още повече, защото бяхме и студенти. Абсолютно, но пък се радвам, че се развиваме в и различни изходни насоки, но пък се опитваме да докараме някаква положителна промяна в това, което правим. И това може би ни задържа и в връзка през тези години. Безспорно. Аз имам удоволствието да получавам почти ежедневно новини от това, което правите. Но да започнем от последното, което в събота е заключителната му част. Зимните, как да ги нареча, активни игри или зимните спортове, които събират ентусиасти, защото знаем, че са един от най-скъпите тези спортове. И това не е лесно преодолимо препятствие. Точно така. Не знам доколко зрителите ни са запознати. Преди повече от 10 години започна Европейска седмица на спорта. Инициатива на Европейската комисия, която те възприеха от проект, финансиран отново от тях, но превърнаха в своя вече над десетилетие. Последната седмица на септември всъщност промотира спортовете и масовите, и спортните клубове, за да може хората да си изберат вид спорт и да бъдат активни. За съжаление, зимните спортове остават извън диапазона на тази седмица, защото тя се провежда септември, няма сняг. Много от клубовете импровизират и се включват, дали с кънки, дали само с представяне на клуба, но осъзнахме тази дупка и необходимост да представим малко по-специфично зимните спортове. С колеги от 8 държави стартирахме инициативата преди няколко години и в момента сме в пилотното издание. Много сме щастливи, че в България имаме 10 събития в рамките на седмица, което за пилотно събитие си е доста. Надяваме се пък до година, когато отново ще сме от 1 до 8 февруари, да надграждаме все повече. Като целта на кампанията е да предостави отворени тренировки, както ти каза, доста скъпо занимание с зимните спортове, но не всички. Можем да се забавляваме на открито и да бъдем активни и на достъпни цени. Българим се радва. Да. Така че се надяваме тази до година да обърнем малко повече внимание на зимните спортове, да промотираме малко повече клубовете, които правят това, защото на тях не им е толкова лесно, сравнено с доста от летните спортове. Много са факторите, които влияят, освен чисто икономически, както каза ти, и климатичните, защото не винаги имаме възможност да ги практикуваме. Много страдаме от липсата на сняг всички. Точно така. Надяваме се първите две издания, за които към момента имаме подкрепата на Европейската комисия през програма Еразъм Плюс, която е основният инструмент на Съюза за финансиране на такъв тип дейности, да оставим такова впечатление, както в Европейската комисия, така и в националните власти, че да има възможност за продължение и след края на проекта. В някои от държавите партньори, Министерството на спорта или неговия еквивалент в различните среди стана партньор на кампанията с обещание да я продължи, защото тя не е толкова сложна в своето сърце. Посвещаваме едно време, на което промотираме този вид спортове, за да достигнат до повече хора. Много се надяваме и след 2026 година да можем да я продължим, но както ти знаеш, в нашия сектор едно от предизвикателствата е това, че работим на проектен принцип. Дори да е нещо много хубаво, се налага на моменти да спрем. И на най-приятна част има и отчитане. Точно така. Не винаги, колкото и добре си свърши работа, има разбиране и хората ще кажат, ето, много добре е свършена, дай да им дадем малко повече. Много е трудно да продължаваме, но пък през годините, за да не се демотивираме от този фактор, който за съжаление секторът ни работи по този начин на проектен принцип, ние вътре в организацията сме решили, че нашата роля е да тестваме. Дали да тестваме политики, модел, нещо ново
И след това, ако опитът е успешен, да предоставим това ноу-хау, за да могат държавните, местните власти да го превърнат в истинска политика. Или ако е неуспешен, ние сме тествали вместо тях. Няма нужда нещо да се тества като политика, при условие, че ние сме опитали и сме видяли, че не работи. Това е единственият начин да се мотивираме да работим на проектен принцип. Та сме много щастливи, че ни откликнаха много спортни клубове, в зимните спортове, както и общини, различни организации, които организираха до момента страхотни събития през последните няколко дни от първи насам. Продължаваме с още събития. До вечера имаме отворена тренировка по хокей. Утре сме в Чепеларе, където традиционно се празнува Олимпийски ден на Катерина Давска, който обаче е на 9 извън седмицата. Ние ще направим събитие в рамките на седмицата, отново посветено на нея, и приключваме с шорт-трек. Доста непознат спорт в България, но пък хората ще могат да се докоснат и до него. Малко резултати в европейски и световен мащаб. Това всичко, което си го казваме, е много хубаво, но тъжно ли е, че един спортист има своя жизнен цикъл, да го кажем, започва някъде между 15-18 година професионалното участие в спортове и че прекалено млад той трябва да се оттегли. И какво е твоето наблюдение за хора, които остават в спорта, след като приключи професионалната им кариера? Защото тезата, която много спортисти подкрепят, е, че това, че си бил дълго добър състезател, не те прави добър треньор след това. А и виждаме, че практиката показва точно това. Много е индивидуално, за съжаление, отново както при нас работи на проектен принцип, в спорта работи с цикъл. И твоят цикъл като спортист приключва в един момент, рано, късно, в зависимост от конкретната ситуация, но ако ти наистина обичаш този сектор и този сектор ти е дал нещо, е хубаво ти да дадеш обратно. На много нива. Не само треньорската дейност е дейност в спорта. Винаги можем да останем близко, дали като менеджери, дали като посланици на това, което сме правили в предишен етап от живота си, но ако наистина ти обичаш спорта, защото спортът е социален феномен, той е много различен от другите сектори. Или се влюбваш до живота и никога не напускаш, или може би живота ти протича по начин вече не свързан с спорта, но винаги ползваш това, което си научил. За съжаление имаме много проблеми в това да направим устойчивост на нашите големи състезатели, да им подсигурим начин на това да бъде тяхна професия, докато са активни и след това. И тук все още имаме много да работим като държава, чрез различни механизми, както да задържим децата, защото ние в интерес на истината имаме доста деца, които спортуват последните години, но те не преминават към мъже и жени. Те остават в юношеската фаза. Вечният проблем, демотивацията и липсата на устойчивост и гаранция. Те трябва да живеят по някакъв начин. Това трябва да бъде тяхна професия. Много трудно е да съвместяваш елитно ниво на спортист с работа на пълен работен ден. И за съжаление не си даваме сметка колко лишение е това, защото всеки не просто живее само в спортната зала, ами лишенията са ужасяващо много. Целият му живот се върти около това, а всъщност не осъзнаваме и че той върши работата на всеки един от нас. Той представя нашата държава. В последните години, десетилетия, дори нямаме чак толкова много неща, с които да се гордеем. За съжаление, спортът остава едно от тях. Ние на всички нива, от политици до граждани, не осъзнаваме какво усилие е това, какво напрежение е това, ти да представляваш своята държава сам или с отбора си, но да си там въпреки всички трудности, които трябва да преминеш, въпреки лишенията, които на фона на други отбори имаш, ти трябва да преодолееш, да си там и да се бориш, за да чуеш химна. Това се предполага, че е национална политика на много високо ниво в другите държави. Тук все още не го виждаме, но пък имаме едни чудеса, едни момичета и момчета, които въпреки условията, въпреки политиките, дали благодарение на себе си и усилията си, дали благодарение на индивидуален треньор или на спортен клуб, те го правят. А това е страшно много. Много от тях също са разочаровани, че не получават необходимото внимание. Дали от обществото, дали от медиите. Та много е трудно да останеш в спорта, след като си минал през тази, ще си позволя да кажа, мелачка. Наистина няма с кой друг сектор да я сравним. Изкуството, културата, да, те са сходни, но са много различни. Да, защото там цикълът е много по-дълъг и на 50 години можеш да развиеш талант, който ти даде възможност да
живееш от него, докато в спорта не е така. Много малко в стрелбата, примерно, би могъл, но много малко са спортовете, да, които можеш да почнеш на по-висока възраст. Ти инвестираш младостта си, инвестираш здравето си, за това да представяш държавата си. Това е изключително достойно и ние много често дори не го забелязваме, не го осъзнаваме. Да, може би най-крещящия пример е последните събития от един от популярните спортове, който и в България е такъв, не само заради Григор Димитров, тениса, който е един гигант в този спорт, какъвто Джокович, просто заради контузия прекъсва матч на полуфинал и неговия опонент казва, вижте, ние не сме роботи и ние имаме момент, в който физическата възможност е такава. А пък ние очакваме от едни хора наистина само да са успешни, само да взимат медали, само да са в челните места, даже по челни места, разбираме, само да са победители. Това, предполагам, не е възможно. Не е възможно. В спорта, от гледната точка на спортиста, ние се научаваме да печелим и да губим и двете са еднакво важни. Само, че не винаги обществото го разбира и са прави. Разбира се, всеки иска победа, всеки иска да почувства част от тази магия. 94-та. Да, или 94-та, която още помним. Имаме нужда от това, имаме нужда от положителните емоции, но никой наистина не осъзнава какво се случва с един атлет, когато е контузен, когато е загубил, когато е сам, когато не е великият ни герой. А той продължава да опитва. Това са процеси, които наистина това е важно детето ни да спортува, за да се научи на това, да се научи да печели и да губи. Защото двете са еднакво важни, но наистина е много трудно да бъдеш елитен спортист в нашата среда. Сравнено с други държави в Европа и в света, в които инвестициите са несравними. Несравними. Времено това, което е акцент на асоциацията, която вече, както казах, над 15 години правиш, е дали за сметка на професионалния, пък любителски, да го не го наречим аматьорски, защото много хора се обиждат, спорт не се развива в пъти по-добре от професионалния, просто защото там очакванията са ти просто да имаш изживяването. Така е и това също е много важно, защото в крайна сметка ние трябва да сме здраве. Спорта дава здраве, който пък облегчава осигурителните системи на държавите. Това също е не до там разбрано, но пък виждаме едно огромно увеличение. Да, като много други неща. Виждаме едно огромно увеличение на хора, които искат да спортуват. Все повече деца се връщат към спорта, но има и нещо друго. Спорта вече не е онзи феномен, който беше в едни предишни времена, които ние с теб сме били доста малки, когато са се случвали, но тогава той даваше възможност, например, да пътуваш в чужбина, една от малкото. Сега билет до европейско летище струва 20 евро. Напълно достъпно е. Ти нямаш мотивацията да тренираш 2 години, за да отидеш да видиш друга държава. Ние сме част вече от пъзела на различни активности, които се случват около нас и трябва да бъдем атрактивни. Това е част и от това, което клубовете за любителски, аматьорски спорт, масов спорт трябва да направят, да бъдат атрактивни, да запалят децата към спорта. Така наречената пирамида на спорта работи по този начин. Ние имаме подрастващите, след това имаме елитното ниво, после имаме вече федерациите на тях. Това трябва да изградим отново. И се вижда наистина подем, но той не бих казала, че е целенасочен, планиран. Просто хората имат нужда да спортуват, да се забавляват, да усетят тази положителна емоция. Но тя се случва въпреки. Да, и да бъде част от нея. Случва се доста различно. Някои клубове го правят по-добре, други по-зле, но ние сме в този процес на адаптация, че не всичко е медалите и че трябва да се почне от голямата база, от която да извадиш тези деца, които ще донесат медалите, а ние дълги години пропускахме това. Искахме директно да се появят медалите. Това е категоричен факт, но въпреки леката нотката негативизъм, има и позитивни неща. Например, знаеме, че много спортни зали се построиха, много съоръжения ги има, но някои от тях чудовищно празни стоят на моменти. Това на какво се дължи? Защото виждаме в много градове, аз специално като пътувам, страхотни футболни терени и за футбол на малки вратички, и за класическия футбол, но те са празни. Управление на всички нива.
Къде се чупи? Примерно, знаем, много е важно семейство да те подкрепя, когато си непълнолетен. Но след това какво ни спира да ги посещаваме така и така ги имаме? Може би е мотивацията, може би е средата, може би са другите забавления, които са по-атрактивни от нашия сектор вече. А ние не сме достатъчно конкурентно способни, не се позиционираме достатъчно добре. Не сме на първа линия, за да ни видят хората. Това е част от комплекса, който може би липсва и на ниво федерации, и на ниво спортни клубове, а именно правилното достигане до аудиторията, която е твоята, и привличане, но и задържане. Отношението в клубовете, начина по който ти си посрещан, това се почувстваш семейство. Спорта дава едно семейство, което ако не успее да бъде изградено заради много аспекти, които ние с теб наблюдаваме ежедневно в нашия спорт, няма как да се получи. Хората искат общност. Не случайно в северните държави казват, че спорта е новата църква. Понеже там е много студено, трябва да намериш място, на което да се събираш с себеподобни, с хора, с които ти е приятно. Църквата не е толкова атрактивна поради различни причини в тяхната... консервативност. Да, но пък спорта играе тази роля. При нас защо не сме стигнали до това ниво на осъзнатост? Сложен въпрос, вероятно няма да може да му отговорим, но въпреки това има семейства, които, поне аз съм виждал, колективно ходят на спорт. Остават детето, майката или бащата през това време практикуват конкретния спорт, такива спортове като плуването, което е част пък от моя живот, е по-малко и от твоя, разбира се, и най-вече аз виждам една толерантност. Ето ти се занимаваш с хора, които имат специални потребности, но останахме изключително толерантни и подкрепящи подобен тип деца и родители, защото това е неизбежно важното, да видиш, че не си сам. Личният пример, както ти каза, е основен. Колко от родителите днес прекарват време с децата си качествено? В спорт или извън спорт? Много по-лесно е да им дадеш мобилния телефон. Но дали това е правилно? Дали да ги оставиш някой развлекателен център и да ги събереш. Точно така. А от тук се изгражда не само спорта, а обществото, което очакваме да има след нас. Какви деца създаваме, как ги възпитаваме, доколко те имат времето с родители, защото това не може да бъде заместено нито от педагог в детска градина, нито в училище. А спорта е една интегрална част от това, което правиш с семейството си, с майка си, с баща си. Да, аз напълно осъзнавам, че много от хората нямат тази възможност, дали финансова, дали времева, но много често е въпрос на организация. Не е дори на финанси да излезете в парка на разходка с детето си. Тук имаме голямата привилегия да живеем до Витоша. Трябва да се научим, че това дете разчита на нас, да му покажем какъв е света, да прекарваме време с него и то качествено, за да изградим един бъдещ адекватен гражданин. И спорта е част от този пъзел. Личният пример е изключително важен, за съжаление. Да, и хората, които не са се докосвали до спорта по никой начин, много често обичат да се шегуват, че работа в екип не означава работа с Samsung, да отидеш на работа спортно облечен, но шегата е свързана с този ми въпрос. Има ли значение факта, че вече спортната екипировка е много достъпна и през нея един млад човек добива самочувствие, че е част от една общност. Виждам, че и вашите страни на асоциацията са насочени в това. Освен да давате терена, място и възможността, да подкрепяте и този важен елемент. Принадлежността в спорта е много важна. Това да сложиш Samsung на националния отбор и да представяш, както си говорихме преди малко, държавата си. За нас беше много любопитно, както ти спомена, работим с хора с различен вид затруднения, предимно интелектуални в последните години. И беше много интересно, когато успяхме да им осигурим екипировка. Анцузи, като им обяснихме, че те са за състезания. Само, че няма сила на света, която да ги накара да не идват на тренировка всяка седмица с Samsung. Това ти дава една принадлежност, която извън спорта трудно градиш. Тези всички качества и умения, които ние не осъзнаваме, че ще се случат, те се случват. Принадлежността, освен че ти я изгражда, тя е много необходима. Дали в спортен клуб, дали ще бъдеш
ще принадлежиш в екипа в офиса си, дали ще принадлежиш при приятелите си, ние имаме нужда от това и го загубихме в прехода, докато тук все още е съхранено. Та за един млад човек това да бъде част от отбор, да бъде част от нещо е много важно. Много често се шегуваме в екипа, че прекаляваме с брандинга, но пък вярваме, че това е важно и че трябва всеки клуб да го прави. Много често то също е доста скъпо, в зависимост от типа оборудване на спорта, но пък то е много важна част от това да се чувстваме част. Защото ние сме социални животни, трябва да се чувстваме част от обществото, от общността. И спорта е една от възможностите. Има, разбира се, много други, но тя е много по-лесна, може би, от различни други, в които би бил част. Ние в екипа се базикаме много често, че понеделник обикновено е най-лошия ден за хората, които работят. За нас е един от най-хубавите, защото имаме тренировка по адаптиран баскетбол. Това, че хората с интелектуални затруднения са част от тази тренировка, че този понеделник те ще са в залата, в която са приети, в която никой не ги съди, в която те са част от нещо, за тях е много важна. Но тя е важна и за нас. Макар че не толкова често намираме място и се чувстваме част от него. Да, несъмнено е така. Къде седи обаче ролята на, както каза личния пример, в честа професионалните спортисти и времето, което те имат да бъдат между такива хора, да ги мотивират? Много е важно да можеш да докоснеш един спортист като не само Григор Димитров, многото успели, които имаме. Дали ще е леката атлетика, в която ти си тесен специалист, дали ще е баскетбол, в който имаме Везенков, дали ще е футбола, звезди като Стоичков, Бербатов, да не ги избрано. Имат ли време? Все на това колко им е натоварен графика. Част от тях опитват, което е похвално, а друга част не го правят. Това е проблем не само в България, нещо, което сме дискутирали на множество европейски форуми, каква е отговорността на големите спортисти към сектора. И доколко те връщат това, което са получили, защото те са получили също страшно много от държавата, от публиката, от хората, които са ги подкрепяли. Двустранен процес е и той трябва да се случва малко по-организирано. За съжаление, достъпа не винаги е толкова лесен, както каза ти, те са с доста натоварена програма, с състезания, календар доста тежък. Но голяма част от тях виждам, че опитват и това е много важно за бъдещите поколения. Ако те нямат връзката със своите шампиони и не виждат модела в тях близо, много по-малко мотивирани ще са да го правят. Някога, когато работех с Федерацията по лека атлетика, имахме честта част от големите ни шампиони да бъдат доброволци на събития, което беше много интересен феномен, а пък младите атлети, които също бяха доброволци, да се докоснат до тях. Така че това беше една възможност дори да размениш няколко думи с човек, който ти винаги си гледал като легенда, възхищавал си се. Дори това 2-3 минути може да мотивира един млад човек да продължи или пък да мотивира много други да се развиват в този спорт. Затова е много важно и големите ни спортисти да инвестират. Огромна благодарност към тези, които го правят и се надявам все повече да виждаме те да са на най-ниското ниво, за да запалят бъдещите шампиони, защото на тях разчитаме в бъдеще. Как успяваш да бъдеш и между професионални спортисти и между любителите, защото там не знам дали има златна среда? Трудно е, но като всичко в живота трябва да намериш баланс или контраст. Това са двете опции. Имат различни потребности, различни визии, като и двете са правилни. Но не само в това, във всичко в живота трябва да търсим баланса и да се опитваме да мотивираме всеки на нивото, на което е. Защото елитният спортист има едни предизвикателства, които доста по-малка част разбират. Любителя има друг тип предизвикателства. Дали да отиде на заведение с приятели или да отиде да поспортува. Различна е мотивацията, различни са разговорите, които водим с тях. И ресурса. Спорт е поне час в залата и още толкова тук се подготвиш. Точно така. Така че е различна комуникацията, но тя е еднакво приятна, защото стига да сме в спортна среда, хората вече са запалени от тази магия. Много по-трудно е с хората, които не са любители, не са елитни спортисти и не вярват в спорта. Там е доста по-трудно да им покажем, че то работи. В последните месеци цяла Европа говори, даже година, за доклада на Марио Драги. Съответно, на едно от големите събития в Брюксел се обърнаха към нас и казаха, ако Марио Драги е пред вас,
Къде са парите? Какво ще му отговорите за спорт? Всъщност това е много сгрешено само за нашия сектор, може би. Спортът е социален феномен. Ние не сме като другите сектори. При нас не може да се зададе същия въпрос, който задаваш в здравеопазването, например. Къде са парите, откъде идват парите? При нас се налага обществото да инвестира в нашия сектор, за да може той да се развива. Но това трябва да е осъзнат процес. Така че ние имаме много специфики, сравнено с другия сектор, които трябва да почнем да осъзнаваме и да работим по различен начин, за да развиваме спорт. За съжаление сме на последни места в статистиката по физическа активност, вече над 12 години се мери. Там пък сме на първо място, по демографска криза сме на първо място. Всички тези проблеми до голяма част могат да се решат със спорта, ако има една целенасочена и координирана политика. Не едно министерство, а всички заедно работещи за национална кауза. Защото здравето на хората е национална кауза. А спорта е един от универсалните медикаменти, който можем да ползваме, ако е приложен правилно. Така че доста трудни са разговорите на всички нива. И на политическо, с хората, които са извън спорта и които не разбират как функционираме. И с елитно ниво, което имат своите проблеми. И с любителите. Както ти каза, с хората с увреждания пък е съвсем друг разговор. Там вече говорим за достъпност, за приемане, за мястото им в обществото, за възможността да правиш спорт, защото спортът е човешко право. Но колко от нас наистина имат това право и условията да го правят? Точно последните думи си спомням какво пише скоро на спорта полата на басейна, мисълта на Марк Шпиц. Всеки от нас иска да бъде шампион, но колко от нас искат да тренират всеки ден. Има ли такова ново явление? Маса хора, които спортуват и броя на спортуващите да расте. Или все пак още една под допустимите нови? Забелязва се определено развитие в последните години в много спортове. Както ти спомена, тениса, волейбола, художествената гимнастика, атлетиката, бойните спортове. Има едно възраждане отдолу. То се дължи до някъде и на новите примери, които имат децата, които чувстват много по-близки. Те не познават нашите големи шампиони от преди 40-50 години. За тях са много далечни. Но когато видят новите, те искат да бъдат като тях. Така че това, което си говорихме преди малко, е много важно. Да виждат силните на деня и да се докосват до тях и да искат да бъдат като тях. Така че има голям подем. Тук вече идваме до базите. На какво ниво са базите, които държавата предоставя. Има прогреси в тази насока, но определено има нужда от още. Треньорите, финансовите възможности на родителите. Много комплексен е пъзела, който без целенасочена конкретна държавна политика за разрешаване на въпросите на спорта няма да се случи. И към края на този смятам не последен наш разговор, но и важен за всички, които топтят техните сърца по спорта. Има ли все пак почва за развитие на българския спорт и не си ли пречи самия спорт понякога? Знаеме, всеки спортист има особен характер и знаеме, че понякога егото надделява, а това не е правилно. Огромна почва за развитие, защото играта винаги ще бъде интересна. В Африка децата играят с топка от чорапи и това е уникално. Спорта няма да изчезне. Спорта винаги ще бъде тук. Дори Джак Ма, основателя на Алиекспрес, казва, че колкото и да има роботизация и изкуствен интелект, спорта, културата и изкуството няма как да бъдат заменени. Така че имаме огромен потенциал за развитие и нека да гледаме положително. Няма как да сме по-надолу в класацията, при условие, че сме с 2 до 3% спортуващи, така че от тук нататък само можем да растем. А това дали си пречим, зависи от нас. И то зависи от нас днес, не след 10 години. Малките стъпки, които правим да преглътнем егото си, да разберем, че спортът е феномен, който е много отвъд нас и че ние сме част от него и само можем да допренесем. А ако пречим, всъщност то е проблем на цялото ни общество. Не само на моментна ситуация, в която може би ще спечелим лично, но допринасяме и за вредата в един доста по-голям сектор, който е уникален, световно явление и ние сме длъжни да му върнем поне част от това, което той ни е дал. Да не забравяме, че все пак дори спортовете, които не са колективни, са свързани с колектива, треньорите, спортните екипи, които са масажиста, психолога, така че всичко е комплексно. И накрая твоето пожелание към хората, които обичат българския спорт и се радват, че някой се грижи за неговото развитие.
нека да бъдат позитивни, нека да спортуват на първо място, колкото могат повече и както ти каза, сам няма как да се случи, нека бъдем повече, защото малката положителна стъпка напред все пак е стъпка. Нека да се опитваме да правим по-хубави неща в спорта, но и в живота, да бъдем екип, да работим заедно и нека да има по-малко негативни влияния, които ние самите причиняваме. Много ти благодаря. Уважаеми зрители, в поредния силен епизод на предаването Диван, излъчвано в ефир на телевизия канал 3 и Любословие БГ, имах удоволствие да разговарям с Илона Дочевска, гръбнака и председател на Асоциацията за развитие на българския спорт. Бъдете активни, спортувайте и не забравяйте, че всичко зависи от колектива и възможността да общуваме помежду си. Бъдете с нас!